Хипатия от Александрия е жена философ и математик, родена в Александрия, Египет, вероятно през 370 година след Христа, въпреки че някои учени цитират нейното раждане около 350 година след Христа. Малко се знае за живота й, но драматичната й смърт от ръцете на християнски фанатици е добре документирана и се е превърнала в това, с което Хипатия е най-запомнена. Дъщеря е на математика Теон, последният главен библиотекар на Александрийската библиотека, който е обучавал по математика, астрономия и философията на деня, която в днешно време би се считала за наука. Нищо не се знае за майка й. Както отбелязахме, има малко информация за живота й. Ученият Майкъл Дикин казва: най-подробните сведения, които имаме за живота на Хипатия, са записите за нейната смърт. Научаваме повече за нейната смърт от първичните източници, отколкото за всеки друг аспект от нейния живот. Хипатия е убита през 415 година след Христа от християнска тълпа, която я нападнала по улиците на Александрия. Първичните източници, дори онези християнски писатели, които са били враждебни към нея и са твърдяли, че е вещица, като цяло са съпричастни с записването на смъртта и като трагедия. Тези разкази рутинно изобразяват Хипатия като жена, която е била широко известна със своята щедрост, любов към учението и експертен опит в преподаването по предмети на неоплатонизма, математиката, науката и философията. Египетска Александрия е основана на мястото на по-стария пристанищен град Ракотис от Александър Велики през около 331 година преди Христа. Твърди се, че Александър сам е съставил плановете за града и след това оставил строителството на своя командир Клеомен от Навкратис и архитекта Динократ от Родос, докато самият Александър е продължил военните си кампании. Клеомен и Динократ издигат първоначалния град, но той е развит до своята висота от един от генералите на Александър, Птолемей I, 323-282 година преди Христа, който управлява Египет след смъртта на Александър. Птолемей I създава Александрийската библиотека, която включва музеон, храмът на музите, известен също като музей, кралската библиотека и храмът на Серапис, Серапеумът, и превръща града в културен и интелектуален център, съперничещ на Атина. Ученият Лаян Алкасън коментира: в древни времена думата музей обикновено се отнасяла за религиозно заведение, храм за поклонение на музите. Творението на Птолемей е фигуративен храм за музите, място за култивиране на изкуствата, които те символизират. Това била древна версия на мозъчен тръст или аналитичен център. Членовете, които били известни писатели, поети и учени, били назначавани от Птолемеите за цял живот и се радвали на прилична заплата, освобождаване от данъци и безплатно настаняване и храна. Нямало опасност от изчерпване на средствата, тъй като институцията имала дарение, предоставено от Птолемей I, когато той я създал. Александрия привлича най-добрите умове на деня в областта на науката, математиката, философията и много други дисциплини. Градът просперира при ранните владетели от династията на Птолемеите, но постепенно запада при другите, започвайки с Птолемей VIII през 145 година преди Христа, докато не е превзет от Рим след битката при Акциум през 31 година преди Христа. Когато римският император Константин Велики постановява религиозна толерантност към християнството, християните от Александрия, преди това преследвани, сега се чувстват овластени да отвърнат на удара на своите езически противници. По времето на Хипатия, религиозните различия и съперничеството редовно разделят града и избухват в насилие. В град, който става все по-разнообразен в религиозно отношение и винаги е бил толкова културен,
Хипатия била близка приятелка с есическия префект, ръководител Орест, и била обвинена от християнския архиепископ на Александрия Кирил, че е попречила на Орест да приеме истинската вяра. Тя също била разглеждана като препъни камък за онези, които биха приели истината на християнството, ако не беше нейната харизма, чар и високи постижения в правенето на трудните математически и философски концепции, разбираеми за нейните ученици. Концепции, които противоречат на ученията на сравнително новата църква. По всичко личи, че Хипатия била необикновена жена не само за времето си, но и за всяко друго време, както и популярен оратор. Ученият Майкъл Дикин цитира древния историк Дамасций, описващ нейните публични лекции. Обличайки трибона, дрехата на учен и следователно по същество мъжко облекло, дамата се появи из центъра на града, разяснявайки публично на тези, които желаят да слушат Платон, Аристотел или някой друг философ. Имаше голямо блъскане около вратите на къщата й. Объркване на хора и коне. Хора, които идват и си отиват, и други, които стоят наоколо заради Хипатия. Философът сега щеше да се обърне към тях. И това беше нейната къща. Баща й Теон отказва да наложи на дъщеря си традиционната роля, отредена на жените, и я отглежда така, както човек би отгледал син в гръцката традиция, като я научи на собствения си занаят. Ученият Уенди Сладкин пише: гръцките жени от всички класи са били заети с един и същи вид работа, предимно съсредоточена около домашните нужди на семейството. Жените се грижали за малки деца, кърмели болни и приготвяли храна. Хипатия, от друга страна, води живота на уважаван академик в Александрийския университет, позиция, на която преди имали право само мъже. Ученият Майкъл Дикин посочва, че тя е надминала уважавания си баща, както е видно от древни свидетелства за нейния блясък. Тя никога не се омъжва и запазва безбрачие през целия си живот, посвещавайки се на учене и преподаване. От управлението на Птолемей I, Александрия се разраства, за да олицетворява най-добрите аспекти на цивилизования градски живот и да съперничи на Атина като бижу на учението и културата. Дори в относителен упадък, градът все още бил чудо на средиземноморския свят. Ранни писатели като Страбон описват града като великолепен, а университетът бил с толкова високо уважение, че учени от цял свят продължават да се стичат там, въпреки религиозните съперничества и насилието. Твърди се, че Великата библиотека на Александрия е държала 500 000 книги на рафтовете си в главната сграда и дори още повече в съседна пристройка. Като професор в университета, Хипатия би имала ежедневен достъп до този ресурс и изглежда, че се е възползвала напълно от него. Александрия все още е била важно място за обучение в ранните дни на християнството, макар и далеч не толкова голяма, колкото е била по време на ранната династия на Птолемеите. Но с нарастването на вярата в привърженици и власт става все по-разделена от борбата между религиозните фракции. В никакъв случай не е преувеличено да се твърди, че Александрия е била разрушена като център на културата и учението от религиозна нетърпимост и Хипатия е станала символ на тази трагедия, до степен, че смъртта й е цитирана като края на класическия свят. Архиепископ Кирил редовно е разочарован от популярността на Хипатия и приятелството й с префекта Орест. Християнският летописец Йоан Никиуски обяснява ситуацията от гледна точка на Кирил. И в онези дни в Александрия се появила жена философ, езичница, на име Хипатия, която по всяко време била посветена на магията, астролабите и музикалните инструменти и подмамила много хора
чрез сатанинските си хитрости. И управителят на града, Орест, я почете твърде много, защото тя го беше измамила с магията си. И той престана да посещава църквата, както беше обичаят му. Напрежението нараства заради човек на име Хиеракс, ревностен християнин и един от хората на Кирил, публично наказан за подбуждане към насилие. Хиеракс се вмъкнал в синагогата, за да шпионира еврейската общност за Кирил и да намери доказателства за еврейски планове срещу християните. Когато юдеите го забелязали, те се оплакали на Орест и Хиеракс бил наказан. Това разгневило Кирил, който насърчил християнската общност да нападне евреите. Евреите били убити, а оцелелите изгонени от града, докато техните притежания са присвоени от християните и синагогите са превърнати в църкви. В религиозна ярост, вдъхновена от победите над евреите, тълпата тръгнала да търси Хипатия. През 415 година след Христа, на път за вкъщи от ежедневните си лекции в университета, по заповед на архиепископ Кирил, Хипатия била нападната от същата тази тълпа, състояща се предимно от християнски монаси, отвлечена и влачена по улиците, за да се прочисти от греховете си. След това обгорена, а кожата й е свлечена с черупки от омари. В добавка към ритуала за прочистване, Хипатия е откарана в църквата, където е съблечена чисто гола и е замервана с камъни, а накрая крайниците й са отделени от тялото. След смъртта на Хипатия, каквото и да е останало от Александрийския университет, където Теон и дъщеря му преподават, е разграбено и изгорено по заповед на Кирил. Езическите храмове са съборени и има масово изселване на интелектуалци и художници от Александрия. По-късно Кирил е обявен за светец от църквата заради усилията му да потисне езичеството и да се бори за истинската вяра. Смъртта на Хипатия отдавна е призната за повратен знак в историята, очертаващ класическата епоха на езичеството от епохата на християнството. Въпреки че Александрия започва своя опадък, след като Птолемей VIII изгонва чуждестранните учени от града и покровителите на Александрийската библиотека от царския дом, градът губи мястото си като голям културен център, напълно след възхода на християнството и проистичащата от него религиозна нетърпимост, която води до граждански вълнения. Историята е ясна, че Александрия започва постоянен опадък, тъй като християнството се издига на власт и смъртта на Хипатия е дошъл да въплати всичко, което е било загубено за цивилизацията, суматохата на религиозната нетърпимост и унищожението, което тя поражда. Сега е известно, че Хипатия е редактирала съществуващия текст на книга трета на Алмагест, трактат по астрономия на римския учен Клавдий Птолемей, съставен около 148 година след Христа в Египет. Книгата съдържа голям обем данни за наблюдаемите небесни тела и цялостен модел за обяснение на техните движения. Със своя широк обхват тя до голяма степен измества до тогавашните трудове в тази област. В продължение на столетия Алмагест остава в основата на астрономията в западния и ислямския свят до началото на нови развития в областта през 16 век, отхвърлили заложения в него геоцентричен модел. Теория в астрономията, която разглежда Земята като център на Вселената. При нея Слънцето, Луната, звездите и останалите астрономични обекти се движат около Земята. Някога се е смятало, че Хипатия е ревизирала коментара на Теон за Алмагест въз основа на заглавието на коментара на Теон върху третата книга на Алмагест, който гласи: Коментар на Теон Александрийски върху книга трета от Алмагест на Птолемей, издание преработено от дъщеря ми Хипатия, философът. Но въз основа на анализ на заглавията на други коментари на Теон и подобни заглавия от периода,
учените са заключили, че Хипатия коригира не коментар на баща си, а текста на самия Алмагест. Хипатия пише коментар и в 13-томната аритметика на Диофант, която е написана някъде около 250 година след Христа. Там са изложени повече от 100 математически проблема, за които решения се предлагат с помощта на алгебрата. В продължение на векове учените са смятали този коментар за изгубен. Само първите 6 тома от аритметиката са оцелели в оригинал на гръцки, но най-малко 4 допълнителни тома са запазени в арабски превод, произведен около 860 година. Арабският текст съдържа множество разширения, които не се срещат в гръцкия текст, включително проверки на примерите на Диофант и допълнителни проблеми. Смята се, че аерометърът също е изработен от Хипатия. Това е уред, с който се измерва плътността на течностите. Принципът на действие е основан на закона на Архимед. Обикновено представлява херметизирана стъклена тръба, долната част на която е запълнена с определено количество уловни тежести при калибрирането за постигане на необходимото относително тегло на уреда. Предполага се, че астролабът, уред, използван за измерване на ъгли и определяне на положението на небесните тела, също е дело на Хипатия или тя има участие в подобрението му. Уредът е използван по-късно и за изчисляване на датата и часа въз основа на позициите на звездите и планетите. Може да се използва и за прогнозиране къде ще се намират звездите и планетите на дадена дата. Хипатия е уникална не защото е имала повече шансове от жените интелектуалки, които са дошли след нея. Уникална е с готовността си да приеме суровите жертви, които професията й е изисквала от нея. Тя била брилянтна и яростно решителна жена, а постиженията й били реални и значими. Докато смъртта й е наистина драматична, ние й правим огромна лоша услуга, ако позволим живота й да бъде засенчен. Можем да бъдем верни на паметта й само, ако признаем живота, който е водила, както и смъртта, която е преживяла.